В тази дигитална ера всяка лъча светлина носи информация, но същевременно деликатно променя нашето възприятие. Синята светлина с висока енергия, излъчвана от екраните на електронни устройства, като мобилни телефони и компютри, постепенно вреди на здравето на нашите очи. Увреждането, причинено от синята светлина, може да доведе до сухи очи, сълзене, замъглено зрение и безсъние. Може да причини макулна дегенерация на ретината и очни заболявания като катаракта. В тежки случаи това може да доведе до слепота. Очилата вида, които блокират синята светлина. Интегриран дизайн на рамката. Ергономично проектирани за удобно прилягане. Винтедж квадратна рамка. Лазерно гравирано име на марката. Перфектно съчетава модните тенденции. Висококачествени пластмасови пептидни материали. Ултралеки и ударостойчиви. Извити дръжки. Изключително издръжливи. Безвинтова структура. Лесно се приспособяват към формата на главата, не скълзящи. Покажете своята индивидуалност. Поликарбонатните лещи добавят защита срещу синя светлина. Филтрирайте синята светлина в различни дължини на вълната. Ефективно блокирайте вредната синя светлина от 415 до 455 нанометра. Позволете на полезната синя светлина от 455 до 500 нанометра да преминава. Намалете повредите от екрана. Подобрете защитата за безопасност. Добавена защита срещу масло. И антирефлексни покрития, за да намалят залепването на масло, пръстови отпечатъци и водни петна. Увеличете пропускливостта на светлината. Възстановете истинското зрение. Направете зрението по-ясно и по-светло. Включете материали с отрицателни иони. Увеличете съдържанието на отрицателни иони около очите. Хранете нервите на очите. Облегчете умората на очите. Етикет с висока разделителна способност. Против фалшификация. Детайлите определят качеството. Продуктът е спечелил множество авторитетни сертификати. Глобално доверен избор, независимо дали за работа, бизнес или свободно време, очила, блокиращи синята светлина, могат да бъдат вашият перфектен партньор. Удобно зрение. Нова технология. Обичайте очите си. Започваме от сега.